Господин Каримански, радвам се да ви видя. И аз също. Поканихме ви по няколко теми. Първо да си поговорим за новите данни на инфлацията. Националната статистика от 4.1 на 100 инфлация от началото на годината. Т.е. продължава успокояването на инфлацията. Същевременно бюджетът за 2024 година провокира сериозни критики и от експерти, и от политически фигури. Водят се и разговори преди да влезе този бюджет в комисиите и така за гласуване от депутатите. И на финала да обсъдим и външния дълг, за който вие казвате, че дори сте проверявали какво точно е разписано и като лихви, които за напред ще трябва да плащаме ние като български граждани, съобразно от хазната на държавата. Първо за инфлацията обаче няколко думи. Очакване този спад на инфлацията, колко ще продължи той и доколко реалистична е прогнозата на властта в момента, че ще завършим с разписаните показатели в бюджета за 24-та. Да, очаквана инфлацията в момента да бъде такава. Разписаните показатели вероятно може и да се спазят, но те съвсем не са успокоителни на база на това, което наблюдаваме в Европа. От гледна точка на бързия спад на инфлацията в Европа, забележете, че страни, които ни съдаваха като пример колко висока е инфлацията, имам предвид при балтийските държави, там инфлацията отдавна вече е много под 4%. Да не кажа една от страните, инфлацията дори е 2,5% проверих сутринта. Така че ние не можем да искаме да сме спокойни, да сме доволни от този спад на инфлацията. Тъй като това, което показва и бюджета, пък и ако щете бюджета за 23-та година, показва само, че раздутите разходи, които се направиха в и социалната система, ако ще ми в вдигането на минималната работна заплата, всичко това лека по лека поддържа едно темпо на инфлацията, което да, не е със същия темп, какъвто е миналата година, но то ще продължава да съществува и така или иначе ние винаги ще бъдем с около 2% над инфлацията, средната инфлация в Европа, което не е окей. Не е окей. Това можем ли да го, да го управляваме като процес през бюджета за 24-та година? Мерки, които да предприеме властта, или ето сега виждаме тази идея за намаляване на цени и стоки през договорки с различни вериги, като договорки в случая не говоря за нещо лошо, а говоря като някаква мярка от страна на държава. Вие видяхте ли разписан ефект от това нещо? Защото може би е рано още, нямам представа. То е рано за фактическата стойност на ефекта, но ние трябваше да имаме очаквана стойност на ефект. И тогава трябваше да засечем каква е разликата между фактическата и очакваната стойност. Тоест, очакваното да видим разписано от властта и това, което на практика реално ще се случи. Аз не съм видял разписано от властта прогноза за това какъв ефект ще доведат точно тези мерки. Тоест, ако прогнозата на правителството, че ще се смъкне инфлацията до края на годината с 0,5 благодарение на тези мерки, това е едно. Но такава оценка, такъв резултат не е даден като прогноз. Това, което ми се ще също да кажа, е, че планираните за 24-та година разходи, които са видимо достатъчно високи, по никакъв начин няма да могат да бъдат покрити от приходната част, но аз не искам да повтарям неща, които много анализатори казаха. Приходите наистина са надценени, с една дума. Синдикатите казаха, твърде оптимистична е прогнозата за приходите и дори добавиха меко казано. Тя е неизпълнима. Тя е неизпълнима. На базата на това, което наблюдаваме за 23-та година, вие имате първо 1,7 милиарда, които бяха над ДДС-то при приемането на бюджета, т.е. увеличен приход от ДДС и от акцизи до края на годината, което виждаме, че не само, че това няма да се сбъдне, а ние нямаме същата събираемост на ДДС като през 22-та година, което означава само едно, че повече от 1 милиард няма да се съберат в хазната. Даже повече от 1 милиард и половина няма да се съберат в хазната. Това е голям проблем и е проблем на... Това ще отвори ли дупка, която ще трябва да запълваме от някъде другаде да търсим? Веднага са приготвени да запълнат дупката. Откъде? Дупката ще е запълнат от капиталовите разходи и от това, че няма да се инвестира в икономическо развитие. Ема тези капиталови разходи не са ли предвидени за проекти, за пари те за общини? Те са предвидени точно за това, но т.е. отлагането на тези капиталови разходи, между другото, един много добър пример ще дам на човек, който ми написа в Фейсбук като коментар. Ако тази година имаме пари заделени за трактор,
да си купим трактор, за да орем. И ние тези пари ги похарчиме за пържоли и за бира, най-общо беше написал човека. До година не само ще бъдем гладни, а ще се наложи да купаем и смотиката. Горе-долу това е пример. Това става с капиталовите разходи. Тоест, вижте, Европейската комисия много ясно в прогнозата си каза на министъра, че му пише двойка, на министъра на финансите. Защото министъра на финансите прогнозира БВП, което е от 3,2%, а Европейската комисия дава много по-ниско, 1,8%. Нали разбирате, че такава разлика, която е повече от 40%, означава само, че този финансов министър не е за този дайте пост. Дайте само да върнем лентата назад и да ми кажете дали винаги едните показатели на Европа отговарят на показателите, които реално се осъществяват в една държава. В случая говорим за нашата държава, много за България. Много по-често сме по-близо до показателите на Европа, отколкото на нашите. Отколкото тук прогнозните показатели. Ами вижте разликите между показателите, които бяха за 2023 година, дори между Българска народна банка и Министерството на финансите. Добре. Сега, този нов външен дълг обаче, който се изтегли 2,3 милиарда евро, той на практика няма ли да е... Това е заем. Заем, да. Да. Няма ли да ни помогне за излизане от всички тези хипотези и пробойни, които могат да се отворят? Не, това е заместване на стар заем. Веднага ли отиват някъде тези пари? Те отиват за това, че сме взели стар заем, който вече е похарчен. Той го заместваме. Погасяваме стари задължения. Да, все едно, че имаме един заем и... И от тези средства не остава нищо, което да бъде като някакъв буфер използван в някакъв момент. Не, няма. Напротив, то е планирано в следващите години. Затова следващите години дълга на България, който е внесен в закона... Давайте да ставаме на дъската, за да го обясним това нещо. Сега покажем най-добре. Забележете, аз ще направя много една простичка графика, в която имаме, ако тази година, това са годините, 23-та, 24-та, 25-та и 26-та година. В 23-та година... Така, имаме... само да кажа, колеги, понеже виждам монитора, да, или да смъкнем камерата, или да махнем надписа, за да виждат нашите зрители. Или това са годините. 23-та, 24-та, 25-та и 26-та. Точно така. Ако имаме в 23-та година, дълга горе-долу е 36 милиарда. Това е дълга в 23-та година, в 23-та година, до края на година, ще бъде приблизително около 36 милиарда. Така. Ето тук. В 24-та година дълга се планира да бъде 49 милиарда. Значи това е стълбчето на кой дълга. Кой го планира това? Тези данни на практика откъде това са? Това са планираните данни, които в проекта, да, на актуализираната прогноза, 3-годишна прогноза. В 20... Важно е да го уточним, за да не си мислят хората, че нещо така, измисляме. Да. И... Не измисляме нищо. Това е това, което е прогнозирала Асен Василев в неговата прогноза. В 25-та година дълга отива на 57 милиарда. Ето така, ако трябва да бъдем, стълбчето става до тук. 57 милиарда. И в 26-та година дълга отива на около 66 милиарда. Ето тук, ако е дълга, това е 66 милиарда. Сега, този дълг, искам да кажа, че не е точен. Този дълг не е верен, защото има скрит дълг. Защо има скрит дълг? Първо, за трите години, 24-та, 25-та и 26-та, Министерството на финансите, Асен Василев, изземва 100% 100% от дивидендите на държавните дружества. Така, 100% това какво означава? Това означава... Тези пари отиват къде? Тези пари отиват като приходна част в бюджет. Тоест ние покриваме част от разходите. Това е лошо ли? Това е лошо и ще ви кажа защо. Защото лишаваме тези държавни дружества от инвестиции, от инвестиционен план. И ще дам пример конкретен. За 24-та година имаме планирани... Пак от Асен Василев, НЕК, че трябва да похарчи 155 милиона за инвестиции с заеми обаче. Тоест НЕК вече, държавното дружество НЕК, ще вземе 100% заем. Този 100% заем вече не го виждаме тук в дълга. Тоест това е скрит дълг. Това е квази дълг се нарича. Защото това дружество е 100%. А трябва ли всъщност държавата да финансира инвестициите на държавните дружества? Държавните дружества могат при дивиденд, който имат, да реинвестират тази печалба, която имат. Тоест задържането на дивидента означава реинвестиране на печалбата, защо която имат. Защо ви питам? Защото обикновено, като чуем държавно дружество и то на 100%, да, обикновено има някакъв сериозен проблем от гледна точка на задължения, печалба и така нататък. Говорим за енергетика. Ако едно дружество в случая е ОК,
окей и да. Има достатъчно печалба, защо да не си финансира само инвестициите? То може да финансира... Да тегли кредити, вижте, вероятно на някакви отстъпки, има, да имат такива механизми. В финансите има един така наречен лост. Лост, който контролира и координира дълга, който може една компания да вземе с инвестирания собствен капитал. И когато ние кажем, че парите, които вземаме, са недостатъчно евтини, до определен процент, примерно 20, 30 или 40%, но инвестираме и собствен капитал, тогава това смесено финансиране помага най-много на компанията. Забележете, че през 24-та АЕЦ Козлодуй за седми блок отново продължаваме промяната излъгаха. Рибарски каза, че се инвестират 500 милиона, а вътре в актуализираната прогноза, знаете ли колко е заложено? Приблизително 3 милиарда лева. 3 милиарда лева за АЕЦ. 3 милиарда лева за АЕЦ Козлодуй за 24-та година. Тези 3 милиарда на АЕЦ Козлодуй са взети 100% дивидендите. Като са взети 100%, тогава АЕЦ ще вземе заем. Този заем отново не го виждаме тук. Така, и последно БДЖ... Тук, според мен, би следвало да се спираме и на печалбите на тези дружества, пак казвам. Те са взети тук в тия 100%. И оттам това дружество, какво, няма пари, с които да борави? Няма средства, няма финанси. Няма средства да инвестира. Точно това става. Няма средства да инвестира и трябва да вземе заеми. И разчита на държавата. Държавата инвестира. Вие казвате, че тези 3 милиарда... Не, държавата не инвестира в тях. А тези 3 милиарда какви са? Тези 3 милиарда... Не са ли планирани инвестиции от страна на държавата? Не. Тези 3 милиарда са заеми, които АЕЦ ще вземе от кредитори. Банки, фондове и така нататък. Това са тези 3 милиарда. Mm-hmm. Те не ги взимат от държавата. Тези 155 милиона са същите. БДЖ ще вземе 600 милиона. Забележете, тук са 600 милиона лева. Така. Всичко това са планирани заеми, казвате. Това са планирани, държавно гарантирани, т.е. държавата издава гаранции. Да, за да може тези гаранции да послужат за заеми, които тези дружества ще вземат. И когато вземат тези дружества заемите... На практика държавата ще трябва да връща и тези пари. Да, през дружествата. Пари от хазната, през дружествата трябва да се връщат. И тук в 24-та година... Ще вземе тези част, тези пари, изимайки печалбата, част от печалбата, която е взета, вероятно ще отиде за погасяване на... заемите на не, тези дружества. Няма да отиде, не, защото вече сме взели като дивиденти тази печалба. Вие двойно не може да вземете печалбата от едно дружество. 100% отиват дивидендите като приходи. Приходите покриват дефицита на Асен Василев. Вижте, приходите покриват дефицита на Асен Василев. И тук за 24-та година, вместо да имаме 49 колко милиарда ще заем, ще заем реалния с квази дълга, който имаме тук, ще стане горе-долу около 53 милиарда. Ами ние като се качим до 26-та година, тук до 26, и забележете, това са 53 милиарда, ще стане дълга. Лихвите тук са още 1 милиард. Лихви, които плащаме по дълга. Това са лихви. И тук, ако погледнем вече за равносметката... Така, и тук равносметката отиваме толкова нагоре, че може да стигнем наистина в 26-та година над 70 милиарда дълг. Това е много голямо число. Това е голямо число. И тук някой милиарда ще каже, защото много слушам... Това означава ли, че е възможно да влезем 26-та година в дългова криза? Или не? Не, зависи как ще харчим парите. Ако пак с тези пари, вместо да купиме трактор, ги харчиме само за храна и за социални, и за така подпомагане на различен тип други разходи, които не носят инвестиции, не носят добавена стойност, да, може да влезем и в такава. Но тук по-важното кое е? Важно е да се каже, че лихвите растат тук 1 милиард, тук 1 милиард и половина и тук 2 милиарда 260 милиона растат лихвите през годините. Тоест, виждате, че... Тези условията по тези заеми не са това добри в момента. Това да са лихвите които са растат високи по тези дългове тук. Ами какво да кажем ето за този държавен, т.е. квази дълг, който го взимат държавните дружества? Там също има лихви. Добре, господин Каримански, ако трябва да обобщим, понеже да ни приключи времето, добре, но нека да обобщим, защото критики към бюджета, към финансовата водена политика от Асен Василев чуваме всеки ден. Да. Може би тук е хубаво обаче да открим защо неща го представяме това нещо и има ли според вас излизане от тази схемичка. Да, какво да може да се направи, за да не стигнем 26-та година до тези 66, вие ги казахте май 70 милиарда. Ще станат да над 70 милиарда. Може ли да се направи нещо? Значи това, което трябва да се направи час по-скоро, капиталовите разходи да се инвестират в икономика с добавена стойност. Тази
и то по-скоро в човешкия потенциал, защото ние имаме много голяма липса от човешки потенциал като качество на труда. В същото време, някой може да каже, от вашите колеги съм ги чувал често да казват, ама ние сме много далече от 60% дълг спрямо БВП. Спрямо брутния вътрешен продукт. Това е така, но ние сме много далечи от производителност в икономиката. Нашата производителност всяка година спада, което означава, че ние не можем да произвеждаме със същия темп, с който взимаме дълг. И тогава дълга може да ни задуши. Разбрах. Това означава. Благодаря ви, господин Каримански, за този разговор и до нови срещи. До нови срещи. Реклама, уважаеми зрители и новините.